ще бъде за три основни линии. И това е божествено изцеление и целително слово на Бог. Това божествено изцеление, тези три основни линии, които трябва ние да сме чуващи тази вечер. За три неща ще говорим как Господ изцелява. Защото ние знаем, че Господ заради дойде, за да изцелява, да оздравява, но не че човек изцелява, но това Слово изцелява. Амин. И аз се вярвам, че това Слово бе изпратен, със Словото бе Бог и Бог е Словото. Така че това Слово, което ние трябва да го чуваме, това божествено изцеление идва от Словото на Бог. Давид говори, 107 псалом, от 19 стих надолу, виж какви стихове говори пасажи чрез Божия човек Давид, 107 псалом, 19 стих надолу. И тогава извиках към Господа в бедствието си. Той ги избави от притесненията им, изпрати Словото си и ги цели, и ги отърва от ямите, в които лежаха. Слава на Бога. Амин. Така че това Слово говори чрез Божия човек, цар Давид. Давид, който той цитира тези прекрасни псалми. Като знае, че това Слово, като хората може би много лежаха в такива събития болни. Но Давид говори чрез своята уста Слово на Бог. Както ни говори не по само себе си човешко Слово, а ни говори Божествено Слово. А ни говори за божествено изцеление, както казва за тези три линии. За това божествено изцеление, което трябва ни да се изцеляваме. Словото изцелява, братя и сестри. И ние знаем, че трябва винаги да се базираме на Словото на Бог. То Словото е Бог. Тези думи не са обикновени думи. Тези думи не са някаква обикновена книжка. Но това Слово е живо, деятелно, който ние се базираме и вярваме на това Слово, и повярваме на това Слово, и Бог ще те изцелява. И чуваме, че Господ спраща Словото си, 20 стих, и ги цели, и ги отърва от ямите, в които лежаха. Не е добре човек в яма да стои, утеснено място, лошо място в яма, в тъмно. Хората лежаха, но Господ казва, спрати Словото, Той ги отърва от тази яма. И така и че ние трябва винаги да